Кацнал бръмбърна трънка. Стихотворение от Елин Пелин. Кацна бръмбърна трънка и захвана да бръмка. Заслуша го мушица с премряла душица. Слуша, слуша, полетя. Буйно хоро завъртя. Надойдоха комари, сергени все стари. Погледаха играта, хареса им мухата. Пусти стари Ергени, всеки му се дожени. Кога слънце залезе, кавга страшна излезе. Задрънчаха ножове, затрещяха колове. Чу паяк кавгата, затрептя му душата. Тънка мрежа на рами и на лов се накани. Видя бръмбър от трънка. Паяк, паяк! Забрънка. Плаши се мушица, тая малка душица. Остави си играта и забягна в гората. А комари вилнеят, бой се бият, кръвлеят. Никой от тях не се сети как се паяк там вести, тънка мрежа долови, до един ги злови. Слушахте стихотворението на Елин Пелин, Кацнал бръмбърна трънка. До нови срещи, мили приятели!